Водещият телекомуникационен оператор Спектърнет отпразнува своя 10-ти рожден ден. Събитието беше отбелязано с парти, на което присъстваха клиенти, служители и приятели на компанията. Изпълнителният директор на Спектърнет Теодор Захов поздрави гостите и им благодари за доверието им към компанията. Водещ на специалната програма за рождения ден беше водещият на предаването 10-те най-по-BTV Димитър Павлов. За настроението на гостите се погрижиха Белослава и джаз триото GP3. Спектърнет е водещ интернет телеком в България. Фирмата предлага пълен спектър комуникационни канали, което позволява изграждането на цялостни телекомуникационни решения на конкурентни цени. Спектърнет притежава мрежа в 30 града и технически центрове по цялата страна, както и гигабитова международна свързаност до Франкфурт. От края на 2006 година фирмата се насочи към пазара на домашен интернет. Компанията подготвя много нови услуги за домашните абонати, като планира да изгради покритие на територията на цяла София до средата на 2008 година.